Ти си последния. Концентрирай се. Застава няма тата. Удряме! Удряме! Дай! Лазар Монаков, 365 трибина. Толкова години, толкова резултат. Не е случайно явно. Лазаре, колко време, колко мъка, даде резултат. Ми от 2008 до сега думал, радвам се, че в Стара Загора, благодаря на всички, които ми подкрепяха. Ще има бира за всеки. Чухте обяснението на доктора. Лазар Монаков се спечели 365 бира. Браво, аплодисменти за